Здравейте, аз съм Тони и съм на едно място, където домашният комфорт е издигнат в култ. Това е текстилна фабрика Easy Dream. Влизайки тук, веднага усетих атмосфера на уют, грижа към детайла и лично отношение. Но кои са Easy Dream? Днес ще ви разкажа. Easy Dream е българска търговска марка, позиционирана в цели 9 държави. Тя е родена от над 20 годишния опит на компанията EasyTex в производството на текстилни изделия. Разполагат със собствена фабрика с площ над 10 000 квадратни метра и годишен производствен капацитет надхвърлящ 1 милион артикула. Екипът влага експертиза и любов в изпълнението на всяко задание, за да гарантира качество, което се усеща във всеки детайл. Брандът започва пътя си с една простичка, но силна идея, че комфортът в спалнята трябва да бъде добре обмислен и достъпен. Тук всеки чаршаф, всяка възглавница са създадени така, че да отговарят на различни вкусове, нужди и стилове на живот. В Easy Dream ще откриете голямо разнообразие от качествен текстил на много изгодни цени. Възглавници за сън, декоративни и градински възглавници, олекотени завивки, спално бельо, протектори за матраци, шалтета, хавлиени изделия и покривки. Аз вече си харесах няколко неща. Компанията следи световните тенденции и иновации в дизайна на материалите, но се съобразява с българските вкусове и предпочитания. Сътрудничеството с най-големите фабрики за текстил в света обогатява портфолиото, но контролът на качеството се случва тук, в България. Всеки плат минава строга проверка, за да се гарантират неговата дълготрайност и максимален комфорт. Но EasyTex не просто произвежда качествени продукти. Компанията е изградила устойчива и ефективна бизнес екосистема. Разполагат с модерен фулфилмент склад за бърза и точна обработка на поръчките, собствен автопарк за сигурна и навременна доставка, както и фотоволтаична централа, с която захранват дейността си с чиста енергия. EasyTex е изградила и цех за рециклиране, където всички текстилни отпадъци получават нов живот като нова продукция. Ето това наричам аз крачка към отговорно бъдеще. Фирменият магазин на Easy Dream тук в Стара Загора е напълно обновен в началото на 2025 година. Както виждате, той е просторен и светъл. Подреден е така, че да можеш спокойно да разгледаш, да пипнеш, да пробваш. Това, което ми направи впечатление още при влизането тук, е усмихнатият и отзивчив персонал, който преди всичко се стреми да разбере от какво точно има нужда клиентът. Но ако предпочитате да пазарувате от уюта на дома си, онлайн магазинът easydream.bg също е добре организиран и с лесна навигация, с качествени снимки и подробни описания на продуктите, а поръчката е бърза и сигурна. Ако пък сте предприемач, който има желание да си партнира с EasyTex, на ваше разположение е функционална B2B платформа, която улеснява поръчките на едро и предлага информация за наличности и цени в реално време. Едно разбрах днес. Easy Dream не залага на празни обещания, а на реалните усещания, които продуктите им създават, на чувството, което клиентът изпитва, когато легне в леглото си или когато се облегна на дивана. Това е бранд с ясна мисия – да ни радва с висококачествен български текстил на достъпни цени и да ни помага да се чувстваме щастливи и спокойни у дома. Последвайте Easy Dream в социалните мрежи и посещавайте easydream.bg, където ще откриете богато разнообразие на домашен текстил на супер цени.